Не съм отваряла книгата горе-долу от една седмица. Съм забравила какво съм прочела последно. В принцип видеото трябва да има друга идея. Оставям това тук да ви прави компания, докато се върна. От една седмица мисля, че не съм... Ще стане една седмица тази събота, както не съм чела книгата, защото понякога ми идва много да чета. Не знам как да стана, идва много тази книга, тежка ми е, а в същото време чета и ето тази. В момента чета и ето тази. Пак се върнах към нея. Малко записала съм едно видео за книги, което не съм почнала да обработвам все още, защото работя върху други неща, но там казах, че чета тази книга. Вие по-рано ще чуете, малко по-рано ви казвам, че почнах пак да я чета, но това е книга, която чета от много години, но открих, че има една глава за амигдалата и си казах, махнах си книгоразделителя, само докъдето бях стигнала и започнах отново да я чета, защото аз не бях чела първа част от книгата. Тя е по-научната част, на мен ми беше интересна. Бях се насочила малко повече насам към тази част от книгата и сега почнах отново да си я чета от време на време и тя не е лека книга и ми идва много понякога. Така както и да е, разсеях се отново. Днес реших да снимам вертикално. Не знам защо, но това е моето решение. Между другото, докато преди да започна да чета, за първи път чета книга с ето такива тези неща, тези цветни листчета. По принцип никога не използвам такъв тип неща. Аз съм човек, който чете простичко. Първо съм привърженик на бавното четене, да, особено ако става въпрос за такъв тип книги, нали, нехудожествена литература и по-точно казано self-help книгите. И до сега не съм чела така, не съм използвала такъв тип листчета, Единственото нещо, или химикали, единственото нещо, което използвам аз е тези неща. Този молив, който обожавам, уръфане, защото за това се погрижи котката. Но си го обичам, имам толкова много моливи, но просто винаги чета с него. Книжен факт за мен. И използвам книгоразделител. Това и си подчертавам с молив, защото аз обожавам да имам видео, в което говоря за книжни... Споделих няколко книжни факта за мен. Можете да го гледате, ако имате желание. Но тук ще споделя отново този същия книжен факт. Аз обичам да подчертавам много в книгите си. Обичам и да пиша, когато имам някакви мисли. Примерно, ето тук последната ми мисъл. Когато чета, обичам да пиша ето така. Да си слагам някакви мисли, да си комуникирам сякаш с автора. Ето тук пак съм писала нещо. Постоянно книгите ми са ето така, но за първи път чета с ето тези листчета. Защо реших да направя така? Защото си казах, че ще ми е много по-лесно за книжното ревю. Ако си подчертая нещата така, защото това е толкова многокомпонентна книга, защото има много цитати, които харесвам, а не знаех как да ги отбелязвам и тогава приятелката ми, която пък чете много често по този начин, ми даде тази идея, един вид. И аз започнах. И с синьо съм си очертала, с синьо всички цитати, които бих искала да ви прочета или нещо, което наистина в книжното видео искам да ви прочета. Тук имам няколко неща, които съм си отбелязвала като важни. Тук са много важните неща. Всички цветове са важни. Жълтото или зеленото, зелен цвят. Жълто-зелено, не знам, използвала съм жълто и зелено ли. Май повече съм използвала зелено, малко не се вижда светлината тук. Това са важни моменти, които са лично за мен, но разбира се, ако искам нещо да ви кажа малко повече за книгата, ще използвам тези маркери. Ще ги наричам маркери, но многокомпонентна книга и това е първият път, в който чета по такъв начин и честно казвам много ми харесва. Ето сега, примерно, ако трябва да искам да открия главата за трите задачи, много лесно, защото съм си го подчертала ето тук, така съм си написала. Тъй като това е книга един вид, тук се опираме на психологията
И имаме различни понятия, като аделерианска психология, етимология, телеология. Доста понятия, които аз искам да запомня и да ги разбера. Съм си ги почертавала и съм си записвала тук някакви неща. Като цяло за първи път чета по този начин. Дори да използвам такъв тип листчета. Първо започнах да използвам едни други, за да може, когато ви направя това ревю един ден, да мога да ви кажа първа вечер за това и това. Ето такъв беше разговора между младежът и философът. И започнах с такива листчета, като тук мисля, че дори съм си направила схемата за какво се свързва телеологията и етимологията. Да, това е листчето, но реших, че могат да паднат тези листчета. И всъщност така започнах пък да използвам тези жълтичките, които се лепят, за да не изпаднат листчетата. Възможно е да се случи това нещо при мен. И по принцип мисля, че е възможно, независимо, че съм сложила така, но пак не съм много сигурна. И реших да това, защото всяка една вечер, всеки един разговор обхващаме различни теми. И реших, за да не записвам едно ревю и да през цялото време да поглеждам за какво се говореше тук, е просто да си правя ето тези записки и много лесно да си улесни работата, когато записвам видео, защото е нормално да забравя коя вечер какво са си говорили. И така, да. За първи път чета накратко, за първи път използвам тази техника на четене. Харесва ми. Но не ми харесва това, че всеки път, който седна да чета книга, трябва да вземам всички тези листчета с мен. Къде е друго? Ето го. И трябва да ги нося с мен, защото аз не съм този тип. Аз си вземам книгата, молива книгоразделителя и съм до там. А сега трябва да нося всички тези неща с мен. Какво да кажа, така се случват нещата за момента. Да. И след като ви казах толкова ненужни неща, надавна не съм се включвала. Реших да направя, хрумна ми тази идея с нощни, да направя някакво по-различно видео и малко така да ви въведа в настоящата атмосфера, докато чета. И всъщност реших, се сетих за нещо, с което коментирах с моята приятелка, когато бяхме заедно на квартира. Много често аз четях от тази книга, много често и чета всъщност от книгите. Тя ме слуша и след това започваме да разсъждаваме заедно, да дискутираме. И тя каза, трябва да се записваш, докато дискутираш някоя книга. Е много интересно. И в момента се сетих, че мога да направя нещо такова, защото идеята да запиша това видео беше съвсем различна. Аз подготвям това нещо за Real. Това видео го подготвям за Real. Но всъщност така се случи, че ще бъде голямо видео. Процесът понякога те води до интересни пътища. Те води по интересни пътища. Да. И така, нека да започнем. Ще си разсъждавам тук. Малко може би ще ми е неловко, защото не знам. Или когато чета сама, много често след това разсъждавам. Но реших, че ще записвам тези разсъждения като видеа и продължавам. Ако ви хареса такъв тип видео, ще се радвам за обратна връзка. Нали? Какво прочетох? Чакай, аз забравих. Да отхвърлим чуждите задачи беше последното нещо, което прочетох. Сега отиваме как да се освободим от проблемите на междуличностните отношения. Вече съм на трета вечер. Книгата се състои от 5 вечери, т.е. имаме проведени 5 разговора между философът, който е привърженик, ще кажа привърженик, ще не се сещам за думата, към телеологията. Защо ми е толкова трудно да ги запомня като понятия? Да, към телеологията. Не е към етиологията, която е към Фройд. Не. Тази книга в някаква степен отхвърля теорията на Фройд за причинно-следствеността. Много интересно и съм склонна, и то е много склонна, да съм привърженик на телеологията, колкото на етиологията. Тя казва, това събитие, което се случи в миналото, е причина ти да живееш така или да се чувстваш така или така нататък. Докато телеологията разглежда, маха причината и я замества с цел. И всъщност при телеологията, интересното е, че това е начин на мислене, както казва самият философ, и дава една свобода, избор, как да реагираш. Така че съм много
много защо ми идва вътре да кажа I'm totally into this? Буквално приемам по-близко до себе си телеологията като начин на виждане за света и за мен самата. Мисля, че това ще бъде любимата ми книга за 2024 година. Всъщност емоционална интелигентност винаги ми е харесвала, но не чета много. Чета това, което ми е интересно. Сега в момента чета, минах някои страници, не съм ги чела, директно се прехвърлих към главата, в която се говори за амигдала, защото това беше причината, не знам дали си довърших мисълта тогава, но това беше причината да махна книгоразделителя и да забравя докъде съм чела последно и да започна от начало. Причината беше, че открих, че в книгата се говори за амигдалата. И ми е интересно да науча повече информация за нея. Но ще бъде прекрасно. Би било прекрасно, ако едно българско издателство реши да преведе Алмонд, тази книга от една корейска писателка, която се говори за амигдала. Говори се за едно момче, което се ражда с недоразвита амигдала и как всъщност не можем да говорим изобщо за емоционална интелигентност, защото емоционалната интелигентност, амигдалата е съществена част от емоционалната интелигентност и това дете не може да разбира чувствата на отсрещните, не може да бъде съпричастно към техните чувства, не ги разбира, не разбира и своите. И това знам от книгата. За момента още какво се разказва, нямам никаква представа, но ми е много интересно да я прочета. Да. Но книгата е наистина много хубава, много препоръчвам ви, много се радвам, че един ден реших да проверя какви книги са чели BTS, защото книгите, които поне се твърди, че са четени от BTS. Има най-много факти за Юнги и за RM, но до каква степен всичките книги, които там са изписани в списъка са истина, не знам, но смея да твърдя, но смятам, че мога да си позволя да вярвам, че той е чел тази книга, защото и е в стила на Юнги книгата. Той се радвам, че проверих наистина, защото тази книга, когато я видях там, заглавието ми направи много голямо впечатление. На английски се превежда, по принцип тя от японски писатели, Ичиро Кишими Фумитаке Кога. Извинявам се, да ги прочета грешно. Но и мисля, че тук на японски трябва да е заглавието. Или да, оригиналното заглавие е на японски, но на английски заглавието е Courage to be Disliked. И когато аз видях това заглавие, много ми хареса книгата. И след това я търсих в България, но я нямаше тогава и след това я намерих преди един месец. Чета книгата може би от вече месец и нещо. Както казах, аз съм привърженик на бавното четене и много често чета така книгите си. Сега, ако е роман, и е тип роман като Гордост си предразсъдъци, да кажем. Или бях чела миналата година една книга Хиксо. Тя е малко такава тин, но имах нужда да разнообразя маничко. И всъщност е книга, която прочетох за 2 седмици. Такъв тип романи мога да ги чета много бързо, но ако става въпрос като книгата, роман като Пачинко, селф-хелп книги, да се насочим към нехудожествената литература, там определено съм бавно, чета много бавно. Не бързам. Така че вече от месеци нещо чета, малко по малко. Както ви казах, има дни, в които цяла седмица изобщо не съм ме хващала тази книга. Повече чета емоционална интелигентност. Не съм я хващала, защото в един момент им идва много и ако чета 2-3 дена редовно, ми идва много информацията. Мен ми трябва време и да обработя това, което съм прочела. Да обработя тази информация, да размишлявам, да я разбера и чак тогава да продължа. А понякога чета по 1-2 часа, най-много 1 час и чета доста. И ми идва много информация и ми трябва няколко дни малко да отлежи тази информация, да е добра. Нали знаете, да обработя всичко. И ако просто чета така на един път, на мен ми идва много, аз не мога така да чета. Имам нужда от спокойствие и време да осмислям и да разбирам нещата, защото аз
Когато чета такъв тип книги, за мен е много важно да получа нови знания. Те за мен са един втори ключ. И тези знания, ако аз реша да ги прилагам в живота си, те правят промени. Тоест, аз не търся в self-help книгите, като в началото, когато почнах да чета self-help книги, търсех да подобря живота си, нали? Тоест, как да съм по-щастлива, как да обичам повече себе си, търся промяна. И не, че все още не търся, нали? Но не търся, в книгите това, което аз търся е новото знание. Новото знание ми дава нова гледна точка, възможност, ако реша да го приложа, защото всичко е въпрос на избор. И мисля, че една от грешките на хората, които четат self-help книги, е, че той дефинираше любовта в 3 стъпки. Семейство Шумникови. За мен е много важно, след като затворя книгата му дърво и ти си едно цвете, което расте под неговата сянка. Твоя задача, моя задача. Защото и пък слезем от зоната си на комфорт. Дилема съм и винаги съм била в тази дилема, но ние самите обичаме да налагаме на другите хора. Говоря като цяло за хората около нас, които обичаме. За да бъдеш още по-прелестен, как не трябва да ги обвиняваме, защото самите и те не знаят какво правят.